Бе, майка ти, бе. Къде са пробва? Ще затъна, ако затъна, ще дойдеш да ме извадиш. Нали? Кога ще ставиш? Това прави, после се скачаваш на клипо и това да... Добре, айде седи, ние има, ти остай, като тръгна да карам, му викам, значи имаме оговорка, по колко беше? 2 лева, 5 надигани. Давай. Замина. Аз съм 14-ката, ако служа 13-то две, ще бъде бавен. Как не го скара? Виж как обират дупките. Ако нашите моеха е ден... Аз и всяка бутна детичка да е тя по-хубаво възможно, той има право... Аз моя съм го абсолютно съм го обрат. Аз си го тръгнал, качваме на първа, този им беше грешката. На втора няма ли умали? Не си да умалей. Няма да са криви, малко са кривища, ще гледаш да си... гледай там красно, където е сапна. Ще място ще си. Много тръгва да е бейки зелен. Зараш на пушка. Карал ли съм? Стана, ама? Какво стана? Виж тук кой изпулса един път голяма работа. Обърнах се нещо на първа... Кой така бе? Ама аз на първа бях напълна. Напълна и той се обърна. Ама ти те корите назад. Да. Къде е то връщам, поемайте си. Ами това аз като ме дръпна и аз се сулих назад много да